Савов, Черноморец. Първи гост. Коя е България? Аз се казвам Евгения Иванова. От 35 години живея в този красив град Стара Загора. Работя в Регионалния исторически музей. Занимавам се с проучването на миналото, на бита, на традициите на този град и региона. Етнограф съм по професия. И с задоволство установявам, че тук в тази Стара Загора, в този район има страшно много интересни неща, страшно интересна история, която датира от над 8000 години. И за мен винаги е удоволствие, където и да пътувам, където и да ходя, да се завърна тук в самата Стара Загора. Професионално се занимавам с проучване най-вече на бита и традициите на етническите общности. Доцентурата ми е свързана с бита, традициите, миналото на ромския етнос. Това е моето мнение, което е това, което съм си изградила и което съм видяла в продължение вече на, може би, около 15 години, откакто се занимавам с проучване на този етнос, че не всичко, което медиите, което журналисти пишат за тях, е в пълна доза истина. Но и към тях трябва да подходим с едно разбиране. Защото дори влизала съм в домове, в които действително живеят от помощи, живеят с много деца. Но когато те усетят, че насреща си имат един позитивен човек, който не отива да каже те колко са лоши, те колко са мързеливи, колко са крадливи, а да поговори човешки с тях, и тяхното отношение към нас или лично към мен е било такова. Има ли човешко отношение, има и насреща добро отношение. Това, което най-така силно впечатление ми прави, че много от ромските групи са запазили част от традициите, които някога са били и български. Те пак са си български, но вече българите не ги помнят, не ги тачат тези традиции. Въпреки че напоследък има едно опити много за възстановяване на стари празници, как са били по селата и така нататък. Част от ромските групи ги пазят в по-автентичен вид тези празници и си ги празнуват. Да, определено има здрави корени българина. Убедена съм в това и се надявам, че ще се запазите за в бъдеще тези здрави корени. Какво е нещото, което ги прави такива според вас? Това, че са българи, това, че са живяли техните предци в тези земи, изградили са си, как да го кажа, то не е толкова и характер, колкото едни устои, едно вътрешно усещане, едно вътрешно спокойствие, че именно тук на тази земя са техните корени, са техните предци, тук е тяхното място. Щастието е в ежедневието и в дребните неща. Това, което трябва да свършиш, да помогнеш. Да, има ги тези малки моменти и ние не трябва да ги отбягваме, защото вървейки само сред главната цел, не се чувстваш комфортно ежедневно, не можеш всеки ден да постигаш всичко и да ти бъде еднакво ползотворен вчера, днес, утре. Всеки ден е различен. Хайде да не казвам сигурна съм, но си мисля, че има много хора, които не могат да разберат, гонейки големите цели, гонейки многото пари, многото богатство, завиждайки на тези, които го имат, не се чувстват щастливи. А не би трябвало да е така. Всеки има по нещо, което би трябвало да го прави щастлив. Но трябва да го осъзнае това нещо, къде е в него, да го изкара извън себе си, да го сподели още с околните, с хора, с които смята, че може да го сподели, за да го усети и да го изживее. Добрата душа, благоразположението на духа, позитивизма на българина,
Може би това наистина на първо място искам да се запази. Защото когато един човек е позитивен и когато има така добро отношение, с усмивка се срещне и говори с другите, може би всички други неща след това се нареждат. Хайде, спираме се на тази черта. Коя черта от българския нрав бихте искали да се изкорени и да се замести с друга? Завистта. Определено завистта е чертата, която не само на българския, но въобще от всички хора бих искала да се изкорени и да я няма. Защото от завистта започват много други негативни, да се проявяват много други негативни черти, много други негативни неща в живота. Ами, съвременният българин е един добър човек, определено. Не мога да кажа, че сме лоши хора, напротив, ние сме добри хора. Голяма част от българинът продължава така да е трудолюбив, но това, което ми се ще повече за съвременния българин, е да бъде по-усмихнат. Станахме много с така сериозни физиономии, много сърдити понякога, много избухливи. Ако бъдем малко по-позитивни и по-усмихнати, ще бъдем чудесните хора. Има неща, които от моите спомени като дете, които са много позитивни, много добри. Аз съм живяла в малък град. Родителите ми са работили в местните фабрики. В най-общ смисъл не са ни лишавали, имам по-малък брат, не са ни лишавали от нищо най-необходимо. Може би по-ми е лесно да сравня онази България, която беше малко по-късно, която беше през 80-те години на границата между двата прехода, когато наистина тук в страната се живееше трудно. Когато, примерно, моят голям син беше роден, нямаше с какво да бъде нахранен. Да, много е емоционално. И бих предпочела съвременната България. Значи в съвременната България, дори от тази от моето детство, също бих предпочела съвременната България, защото действително има трудности, но когато човек работи, когато желая да свърши нещо, той и финансово урежда своите неща. И най-вече, може би звучи много така материално, но отивайки в магазина ти има какво да си купиш, има какво да избереш. А не това, което ти се дава, а не да чакаш на огромните опашки. Може би едно от положителните неща от ония години, втората половина на 20 век, е, че държавата е успяла, държавата като ръководство имам предвид и като администрация и така нататък е успяла да запази голяма част от тази природа непокътната. И за съжаление, дори ние, може би, ние през последните години унищожаваме повече, отколкото тогава, но все повече започваме да осъзнаваме, че именно природата е част от нашето национално богатство и ние трябва да я използваме по рационален начин. Не всички го осъзнават това. Само един пример ще дам, че дълги години, понеже обикновено предпочитам да почивам на Северното Черноморие, не бях слизала надолу по Черно море, по крайбрежния път към Южното Черноморие. И все бях чувала, нали, застроено, но когато действително с очите си видиш как буквално на метри една от друга са възникнали сградите и как онова, което помня от детските си години, онези зелени кътчета, онази природа, онези пясъчни дюни в Несебър, например, ги няма, наистина те заболява и може би трябва да работим и повече в тази насока, за да запазим поне това, което все още ни е останало. За радост, планините ни все още така са по-девствени, най-общо казано, по-запазени. Действително там има места, където отиваш сред природата и се чувстваш по този начин. Но да, това наистина е един от компонентите, които правят България привлекателна и красива и които ние също, нали, трябва да се гордеем с това. Историята не може да се промени. Историята е история, макар че гледните точки за различни събития в историята са различни. Тя е достатъчно субективна, особено по-близката история. Но ако започнем, ако стана така, ако беше така, пак нямаше да е иначе. Така че историята си знае своя път и върви. Лошото е това в българина, че в един момент, когато по време на преходи,
Значи, имам предвид не само след 1989 година, имам предвид и след 1944-та, че дори и след 1878, след освобождението, има едни години, когато ние в желанието си да покажем нещо ново, колко сме различни, малко забравяме какво е било, отхвърляме всичко старо, всичко исторично, но този преход бързо минава и ние след това осъзнаваме и се възползваме от грешките, които сме правили, за да надградим на тях и да направим нещо ново, но определено не сме си забравили историята. Силата ни е в това, че сме българи, в духа, който имаме. Там е нашата сила. И който запазваме, дори в чужбина ние го запазваме този дух. А как бихте го описали този дух? Това ми е много трудно да го опиша. Това е един комплекс от страшно много неща. От съзнанието, че сме българи, че сме расли, че сме родени в тази земя, че нашите предци са тук, че и нашите деца са след това тук, че ние сме дали нещо за тази държава да има за повече от 1300 години, че не се срамуваме много от нас, не всички, разбира се, да кажем, че сме българи, в това, че имаме една история, с която е много по-богата от редица други страни. Ние я показваме и се гордеем с нея. С това, че имаме страхотно добри, макар че, но и световно известни художници и композитори и хора, които, отивайки в чужбина, казват: аз съм българин. Въпреки всичките приказки, нали, колко намаляват българите, колко аз смятам, че българската нация няма да изчезне. Така или иначе в един момент много хора ще разберат, че именно тук им е мястото. Част от тях ще се завърнат, други ще останат, нали, ще продължат да живеят тук. И България ще има. България е тази земя, тази географска територия с не само като география, а като бит, като дух, като история, като едно цяло. Тя за мен си е моята родина. Аз лично не бих я заменила с нищо друго. Тя си е за мен, да. Това е една България като цяло.